Здравейте, аз съм Яна Мечкарова от Кала Дизайн Студио, а тук до мен е Емил Юнидов от Unistate Broker. Здрасти, Емо. Здрасти, Яна. Много се радвам, че се събрахме да си поговорим малко. Естествено, аз пак ще говоря за мечтаната стая. Емо е до мене от години вече с нея. Когато му се обадих за първи път и му разказах за нашата благотворителна кауза и го попитах, добре, ще направиш ли застраховка на мечтаната стая? Той каза не само на нея, но и на миналогодишната, но и на следващата година. И всъщност, Емо, аз съм безкрайно благодарна, защото всеки един интериор, какъвто и да е той, когато ремонт стане реализацията и ремонтът е готов, наистина има нужда от застраховка, нали така? Точно така е, особено знаейки какви проекти правиш, ако това остане незастраховано, е наистина голяма загуба, защото всички знаеме и по операциите, в които живееме, че възможни са всякакви събития от течове, наводнения, природни бедствия, така че да инвестираш такава сериозна сума пари в дадено нещо, да не го застраховаш, е форма на някаква глупост наистина. Точно така. Безкрайно съм благодарна, че мечтаните стаи са защитени. Кажи ми, какво те мотивира всяка година да подкрепяш нашата кауза и да правиш това напълно безплатно? И аз като теб съм родител и всъщност какъв по-голям мотиватор от едни щастливи деца? Ние живееме, работим и всичко правим за нашите деца. Това ми е стимул. Искам просто българските деца са щастливи и да останат тук. Точно така, затова и решихме точно на 1 юни да теглим всяка година новия победител, защото наистина децата в случая са на първо място. Емо, безкрайно съм благодарна на теб и Unistate Broker, че заставате до нас и подкрепяте една такава дейност, свързана с благотворителност за деца. За мен е изключително удоволствие и може да разчиташ, че и занапред всички стаи ще бъдат застраховани в Unistate Broker. Усетете разликата.